the fire. Туристически дом. А, тук же. Тук беше пластически дългоят. То есть просто на дельте красует. Ти така дърташка кърпа е, човек. Човек, нещастника, баща му... Това е предал, аз го знам. Нещастника, баща му имаше някакъв проблем с гърлото. Имаше много стоп сополи, но нещастника има така много тежка сенна хрема. И май целогично има споли. И нещастника му отуча, му бърка в джобовете, човек. Не, още от училище ми беше останал най-като, бъдеш някой такъв цък бъркаш. Да, бариш нещо и го опускаш нещо или му го даваш обратно, нищо не правиш. Обаче, бъркаш зимата в джоба неща, аз не трябва на сополина така мухра кърпа. На третия път се откажеш сам. Още по-още, да? И хорих меч, освен това, на райда балерана още. Вече е така. Не излежа по-полно. Защото отзад са някакви жилищни блокови в салони. Жилищни квартал, нали? Как е точно моя секвестран в Англия? Да ви стипи. Да ви се разправяте. Да правим кисията с мога става да бъркате. Да се бях спадал в кисията на човек. Той ще погледни колко таки е известен човек. Да за мен скъм гледа, стоя се. Те с който шоу сега стига? Дори славен ред, публицист. Човек, къде е ловно рибарски магазин Джуркови? А. Виж съвсем без естотен, той ще с вътре кръпчката. Просто да го направим, тук не нарисам с под вътре кръпчката. Той е така само бъркият, тук е да си там. Еленски дюнери, човек, вече има еленски дюнери. Дали са еленски дюнери, е?
Чекнеш, но ти съм съчел. Ако няма дизел, циганчета, тя в някакъв магазин почне с тъпчат, будете, какво може да направи? Продавачка, да, което съм. Нали, има видео на мнение, има сот, има сот, ама какво може да направи? Да, забелях, че къде обследък става някаква много емоционална засушка. Се реагира и почва да се коментира едни обстран, построзно, такива. Може да бъде да обзлед Софи и вино. Един път ми беше паднал мини Мария. А, да, да. И то бях намерил горна цена. Една жена на паркинга на Лилов. Ама я питал съвсем за пари. Не бяхме заедно с Лилов, тя съм пищя. Да, да, и там. Така, но той питаше без да е докосва, без да е... Аз го чух какво казва. Той отиде при нея, той започва с някаква много странна тирада. Аз съм бял човек, не съм циганин. А, да, да, да. И... Човек, той ме друг един път... Чакай, един път... Ами, точно тогава, скъде бях с Мария, нещо... Моя баща е воен, твоя полицай, нещо не бъде... Направо му оцените, като че какво оцените, който е полицай, не знам. Няма ясно, че само с тези, ако предполагаш го. Улица Крайбрежна. Улица Крайбрежна. Аз съм на нея, че ето с новата мода. Тя стара. Да се наслагат такива персонализирани номера на колите, че просто те сме трябва да се тръгнат. Трябваха по плата на един кой си. Сегурното не видях. Тогава беше съва ха-ха-ха-ха. Аз Сливенска, да не сте бе видях. Беше на какво е това безвъра. Да, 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 точно. Сливенска беше. Ще хубаво ти измива всички някъде. Не, нека те стреля някакъв като нос. Ама как ти е някакъв? Сложно, да. Си си дикаля, не е. Ще представиш ли да паднеш на земята и мине през тебе? Да. Не знаеш, че оверкъл, знаеш какво значи? Да, да. Знам, ама... Даже в викинг сериала го направиха на Интересен човек. Дикаря много добре закисната. И твоя судба. Кой? Беляев. Ма, пруска фантастика, средно злим. Чувствам нещо не било на човека там, фига ли беше? Не поне. Май, Екендър ли там къде беше? Човека на фига ли беше, да. Мучето се чувствам да стъмно. Не ти да само разкази, обаче не е това с никакъв линия, ма. Малфред фон Браухич. Не, това тук заболе кара пише разказа. Той е музикант с мен. Скъп беше български автор, беше Димитър Делян, да. Вярно, че беше такъв глупак. Човек, ти само забележи. Невероятно заглавие. Два в новия град при извора на живота. Иска да кажа, че се намерил топлата шишмишка в центъра на София. Той е Духарите, да не е центъра, да? И тази има избор, да. Има бабачка с специалната. Ами, овча купела е най-големия бил.
Макия не е София, тъй си. Фундация мина две хубавича. А, тук беше ти, бе. Лухачета, да. Ама не знаме, че е цялата, също се зачекал съм. Група епизод, че такова е. Дайте ми да ги замерам и спрашка. Ребербер пише много странно, в смисъл, че... Той него беше фареха 451, да. Да. Драгано село на градина Репети. Драгански литератор в чудо. Парка на възрожденците. Продаща агенция вълшебни мигове. Какво е той човек? А той е енергото. Тук имаше една джипка бус. Кошка е за гаража. Ретро крипи. Писански. Другия писанчев под колата. Ох, писам проклетанти. Пълно скотки ще ме гледай. Да. Бре, ай се ходим. Ей, ти е, това не се справи, като ми казвам. Той май не да, що гледа типове. Да, давай. Не. Не искаш верификейшн с телефона, аз приемам причем не бъде, защото се съгласявам. Няма фанни, не сняв, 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 да е путка на руски, ама пиздец е много значна дума, така в смисъл, че... В книга, там за пътениците, нали, то освен свръхпътеник и пиздец. Пиздец означава, в принцип, преебавка. Добре, имаш, имаш адраван, има ли чешничка, е? Няма. Чешничката не ти там отзаря. Честно с аз не... Няма причина, защото времето нали имате, но муситират синдром, стои в прадели. Абе, ама ти се виждаш, може да успеш всяко време, в смисъл, че той е хубаво, тренировник, правиш такива работи. Аз съм много да се иллюси, понимаеш, че не може да се покажеш абсолютно различно. Аз мисля, че като това, може да е от всички държавни институции, включително време да речем и охраната на екранополната, ръщата, че ти си нормален човек като тях. Ако ти първо да речем, просто стоиш, мълчиш, не си говориш с тях, те понякога не губят ни децени. Да.